полет от София до Дубай при параметрите зададени, които аз им показах на Пеевски, струва между 115 в най-долна граница и 150 хиляди евро. Това искам да го чуят избирателите на Делян Пеевски, които сега си взимат пенсиите и си броят центовете. Искам много добре, внимателно да ме чуят. Делян Пеевски в петък тръгва от парламента и се прибира в неделя или в понеделник. И само за гориво, и само за частен самолет той е платил 150 хиляди евро. 150 хиляди евро, за да се вози 4 часа във въздуха с частен самолет на отиване и на обратно. За да си пие шампейна стаки на яхтата на Палмата, за да живее там в лукс. Кой осигурява този лукс на Делян Пеевски? Откъде са тези пари? Това момче, понеже така го наричат Доган и другите, и Росен Карадимов така го нарича момчето. Той на 21 години стана държавен служител и сановник. То не е работило нищо друго, освен това. То беше следовател, то беше шеф на ДАНС за една вечер, то беше депутат и замминистър, уволнен за корупция. Откъде за 25 години момчето, което 21 години влиза и сега е на 46 ще стане, откъде то събра тези пари за 2 фалкона и за 7 милиона евро годишно, за да си плаща само пътните разходи?